Знаете ли, че в края на 60-те години в София започва да се разказва една история, която дори милицията се е опитвала да прикрие? История за мъж, който се движил като сянка из тихите улици преди изгрев. Мъж, който оставил един единствен след себе си знак – Паве, увито в кърпа. Сякаш подпис, сякаш предупреждение, но никой не знаел името му. Градът е спокоен, строг и тих. Улиците са осветени с жълти лампи, хората стават рано за работа, а милицията уверява всички, че престъпността е овладяна. Но малко преди изгрев, една жена, 41 годишна, на път за работа, изчезва за известно време. Намират я час по-късно в тревата, до малък строеж. Била в безсъзнание, ударена жестоко в тила, полуразсъблечена. Травмите й били тежки, но тя оцелява и казва едно единствено нещо. Не видях лице. Първата атака е като гръм. Милицията вярва, че е инцидент, че това е някакъв пиян изрод дребен престъпник. Но само 2 седмици по-късно се случва второто. Жена на около 30 години, на път към дома си, е повалена със същия удар. Камък, силен, внезапен, винаги в тила. И пак нападение. И пак жертвата оцелява. Но описанието е едно и също. Мъж, силен, бърз, не успях да видя нищо. Когато се появява и жертва, жена над 50, вече никой не мисли, че е случайност. Тя лежала между 2 контейнера, оставена като изхвърлен предмет. Раните били същите. Методът – същият. И отново до нея имало Паве, увито в дреха. Милицията променя версията си. Това е систематично. Това е един и същ човек. И този човек е опасен. Темата започва да се шушука. Хората говорят в трамваите. Майки дърпат дъщерите си по-близо. Но истинският ужас предстои. Четвъртата жертва, жена около 40 е била нападната, докато разхождала кучето си. Кучето лаяло, борело се, опитвало се да я защити. По звука на борбата съседи отварят прозорците и нападателят бяга. Бързо, безмълвно, като сянка. И кучето казва, то се дълго лаяло към тъмното. За 5-та и 6-та жертва официални детайли малко има, защото тогава започва мълчание. Това са били жени в зряла възраст, нападнати в ранните часове по сходен начин. Оцеляват, но информацията за тях почти не се публикува. Причината? Страх, стигма и опитам да не се всява паника. Но хората вече шепнели. В градските легенди тези 2 жертви се превръщат в жените, които успели да избягат от смъртта. И в едно били категорични. Той беше зад мен, не чух крачки, просто паднах. Последната нападната жена е различна. Тя била възрастна, 69 годишна. Отивала да си купи хляб. Намират я в безсъзнание. Тя не успява да се събуди. Умира в болницата. И така мъжът, когото никой не познавал, вече е издирван за убийство. Милицията признава, имаме сериен нападател. Едва след смъртта на възрастната жена органите признават, че това е серия. Но тогава вече е късно. Паниката е навсякъде. Нощните смени са отменяни. Жените ходели на групи. Свободното движение късно вечер става мираж. И хората започнали да го наричат онзи с Павето. След поредица от следения примамки, засади, най-сетне залавят мъж, името му било Милчо Миланов. Взетия за разпит. По него имало следи от пръста на места, където били намерени жертвите. Поведението му било странно, но проблемът – жертвите не били сигурни. Някои казвали, може би е той, други – не, сянката беше по-ниска. Появили се и свидетели, че човекът е бил на работа по време на някои от нападенията. Властите искали отчаяно да затворят случая и тогава се случва нещо още по-лошо. Докато първият заподозрян е задържан, започват нови нападения. По-жестоки, по-яростни, по-дълбоки удари, по-изразена садистична следа. Този втори изрод, имитаторът, влиза в историята като копието, сенката на сянката. Приписват му двойно убийство и серия зверства, извършени след началните атаки. Него милицията успява да хване и да осъди. Но всички сериозни криминалисти са единодушни. Това е друг човек. Не е първият. Не е оригиналната сянка. След процеса срещу имитатора, първият заподозрян е тихо освободен. Случаят остава формално затворен, но в документацията заева огромна празнина. Кой беше оригиналът? Къде е? Жив ли е? Спря ли сам? Или просто се скри по-дълбоко? Историците казват, че първоначалният нападател никога не е заловен. Никога не му е повдигнато обвинение. Никога не е осъден. И никога не е идентифициран официално. Хората започват да го описват като призрак. Като мъж, който познавал улиците като собствения си дом. Който се движил без звук. Който изчезвал преди да се обърнеш. Майките започват да плашат децата си с него. Хората вечер избягвали парковете. А тъмните междублокови пространства ставали табу. И когато в столицата започнали да се разказват градски легенди, едно име винаги излизало накрая, като ехо, което никой не иска да чуе в тъмното. Легендата казва, че истинското му име никога не е било казано. Документите са оскъдни. Показанията противоречиви. Случаят патулен. Но хората винаги помнят. И когато някой попитал един стар милиционер, как му викаха тогава? Как го наричахте? Той се усмихнал мрачно и казал, пръста Жора. Жора Павето. Ако това видео ви е харесало, последвайте ме за още истински истории.